ето почваме, защото моят телефон изгаса, аз се стресирах. Хора, те почват част трета, аз снимам част... Вижте, тя гумата Аз гръмна. снимам част първа, те после да ми ги изпратиш. Не, тя гумата, тя гумата гръмна. Аз си мислих, че е газовата, защото тя газта е тука. А то тръгна да изпуска от тука. Айде да ходим, искате? Айде. Част трета. Това не е честно, че му байна Нико, това не е честно. Защото... 3, 2, 1, добре, аре, малко разстояние. 3, 2, 3, 2, 1, стай! Чакаме, няма, седиш и там до колата. Добре, бе. Ма ние там ще останем. Тя се застанали коша. Айде, ти спомни. Много ми е интересно какво стана с гумата. Айде, гони. Така, хора. Боже, благодаря ти. Ходе, мама, направо ми изкара ангелите. Кой бе? Като тръгна едно пш. Кой бе? Гумата гръмна. Кой бе? На комшет. Как не? Предни сана. Она синята кола. Качу се. Ще викам, дай, запари се. На ваето? Но той излезна ли? Замлякам казва, вика благодаря. Ама тя гръмна в мене, бе. Точка, внука ли бе? Да, бе. Ама Синята той кола. излезна ли? Не, бе, аз не звънях и ми казах, тя гумата пред мене гръмна и сега. Бабачка. Хора, момент.